السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Хамд и шукр на Аллах Субхану ва Та'аля за безкрайните благословия, с които ни е дарил. Салату салам на Мухаммед салалаху алейхи ва салям, неговото прекрасно семейство, сподвижниците и всички онези, които следват неговия пример до съдния ден. Моля Аллах Субхану ва Та'аля да ни дари с ползотворна наука, която да ни отползва и на дунята, и на ахирата. Моля Аллах Субхану ва Та'аля да ни разкрие истината в истинското лице и да ни улесни следването й. Моля Аллах Субхану ва Та'аля да ни разкрие измамата и заблудата в нейното лице и да ни предпази от нейното следване. Благодарностите са за Аллах Субхану ва Та'аля. Също така да Аллах да е доволен от вас, от вашето присъствие. Моля Аллах Субхану ва Та'аля тия мигове и минути, които ги изкарваме в домовете на Аллах Субхану ва Та'аля, а именно най-любимите места за Аллах Та'аля на дунята, наистина да ги намерим в съдния ден в добрите дела. Дела, които ще са ни от полза и избавление при Аллах Субхану ва Та'аля. Всичко относно религията е споменато от пейгамбера салалаху алейхи ва салям разяснението. Почти всеки от колегите, алхамдулилlah, който посещава различни домове на Аллах Субхану ва Та'аля, това, което слушате, основната цел от него трябва да бъде една провокация в самите нас, да вземем да говорим със себе си, да си правим монолог, да видим на какво положение сме при Аллах Субхану ва Та'аля, по какъв начин се отзоваваме, откликваме и прилагаме от информацията, която получаваме със всеки един Аллахов ден или във всяка една от срещите. Не трябва да бъдат като едни обикновени посещения, което след това да забравим или да не размишляваме изобщо върху това, което сме чули или придобили като някаква нова информация, а дори като упресняване на стара информация. А просто да се задаваме въпроса колко сме убедени във всичко това и колко от всичко това се стараем да приложим в нашия живот. Както намаза, както всички ибадети, тяхната цел е да ни промени. Да ни промени към позитивно и към подчинение към Аллах Субхану ва Та'аля. Да изградиме личност или същност, индивид, който на утрешния ден пред Аллах Субхану ва Та'аля наистина ще спечели милостта на Аллах Субхану ва Та'аля. Както вече ви е известно по принцип, темата на днешната ни среща ще бъде за един момент, един миг, който е по-различен от всичко останало. Ден, за който Аллах Субхану ва Та'аля каза: Та'раджу al-малаикату вар-руху илейхи фи йаумин кана микдаруху 50,000 сана. Сурат Ал-Ма'аридж, 4 аят. В този аят Аллах Субхану ва Та'аля ни напомня, че в този ден към него ще се издигне Джебраил алейхиссалам и мелаикетът. Ден, който е равносилен или еквивалентен на нашето броена на 50,000 години.
Ден, който е по-различен от всички останали дни. Този ден, който ще продължи 50 000 години, откриваме, както видяхме в Коран Керим, споменаването за този ден. Също така и в суннета на пейгамбера салалаху алейхи ва салям има много хадиси. И в книгите на мюсюлманските учени се споменава прекалено много за този ден. Обаче, уви, този труден, тежък ден, най-трудният ден, който човек ще мине, за него са безмълвни и писатели, и поети, всички са безмълвни, не може да изрека и да изпише я какъв ще бъде този ден заради неговата трудност. Дори ако погледнем и имами, и хатиби, избегват да говорят за този ден. Този труден и тежък отговорен ден. Ден, който е, както каза Аллах Та'аля, еквивалентен на 50 000 години, които ние ги броим. Ден, за който трябва да полагаме прекалено много усилие и усърдие от нашия живот, да може да се подготвим истински за този ден. И подготовката за този ден, който ще продължи толкова дълго, е тук на земята. Никой от нас да не се заблуждава и да казва, че това за него сме чули доста, прочели сме доста, за него знаеме, подготвени сме. Какво ден като ден? Ще дойде, ще отмине. Не по този начин. Напротив, човек трябва да се замисли сериозно, че това е ден, погледнете само цифрата, която може да се чуе, 50 000 години ще продължи. И човек не трябва да се успокоява, че е готов за този ден. Ден, в който неверника ще плаче. Грешника ще ридае. Онзи, който е бил нехаен, ще съжалява за пропуснатото време на този свят. А онзи, който е странел и е пренебрегвал добрите дела и бъдете към Аллах субхану ва та'аля, ще си гризе ръцете или пръстите от съжаление. В този ден Аллах субхану ва та'аля на всички ще ни напомни за неговите блага, казвайки, аз ви сътворих. Ако го обожавахте, ако го следехте, ние ви дадохме всичко, от което имате нужда, но ако го благодаряхте, ние се приближаваме към вас с безбройни блага, но уви, вие се отдалечавахте с прегрешение и неподчинение към нас. Ние ви давахме здраве, но вие забравихте нуждаещите се, забравихте и болните. Ние ви сътворихме свободни, независими, но въпреки това сами се подчинихте и вдигахте ръцете към себеподобни. Вместо да дигате ръцете към нас и да искате от нас и да сте благодарни на нас. Това е по-превъзходното, това е по-доброто. Да се обърнете към нас, казва Аллах. И наистина, субханаллах, ако погледнем днеска поведението на голяма част от нас, забравяме вдигането на ръцете към Аллах субхану ва та'аля с убеденост, че всичко идва от Аллах субхану ва та'аля. На този ден никой няма да е в състояние да проговори, да иска. Езиците в този ден ще са надебелени, ще са вързани, главите наведени и човек няма какво да друго да вижда, освен сведени рамене, ходила, окови, вериги. Ще се слуша и бълбукането и на джехеннема и ридаенето на грешниците и неверниците. На този ден няма да се може да се види дори и една педя свободна, без да има някой да присъства и изправен. Педа свободно място. На този ден, на този махшер, Аллах субхану ва та'аля ще съживи
ще изкара всичко живо от първия човек, Адам алейхиссалам, до последния човек, който ще пребивава на земята. И не само хората. На това място, на този махшар, Аллах субхану ва та'аля ще е изкарал и свидетели, ще е изкарал, съживил и всички живи същества, които са били на дунята. В този миг човек ще бъде изгубен от ужаса, от трудността, от бремето на този ден. Идва ти да се изкрещиш, да помолиш Аллах субхану ва та'аля: Господарю мой, още сега ме спаси и избави, помогни ми да премина, да изкарам, да отмина този ден. Но за жалост, лошите ти дела и постъпки няма да развържат езикът ти да проговори. Всеки друг ден и трудност, съпоставен с този ден, е лек и лесен. Всяко премеждие, през което човек е минало, съпоставено с премеждието на този така и дълго продължаващ ден, е несравним и неописуем. Всеки тежък момент, който човек е преживел, и изпитание, каквото да било, сравнение с този последен ден е несравнимо. В този ден човек ще се размисли, ще започне да си говори със себе си: Я Рабби, мой Аллах, как ще преживея? Как ще изкарам този ден? Как ще премина през този ден? Като Господарю мой или мой Създателю, ти ми беше дал здраве. Аз не се кланях. Аз не съм ти падал на саджеде. Не държах уруч, дори и в зимните времена, когато е хладно и когато денят е кратък. Ти ми беше дал два силни, здрави крака, но за голямо съжаление, с тях отивах на забранени места. Места, в които се прегрешаваше на теб, я Рабби. Как в този момент ще ми държи сърцето и душата? Как ще мине този ден? А покрай мен, когато аз на дунята не се възползвах, и при мен идваха и минаваха последователите на Мухаммед салалаху алейхи ва саллям, носейки и предоставяйки ми суннета, готов за приложение. А аз и се надсмивах и подигравах. Какво ще е изхода сега, я Рабби? Какво ще се случи на този ден с мен? Как ще отговоря на тебе, о мой Създател? Когато на дунята майка ми, когато ме повикаше, не я чувах. Не бех послушен на баща ми. Прекъсвах и роднинските връзки. Как ще прекарам и ще се спася на този ден, когато греховете бяха изобилни и не ми минаваше и на ум да се спра? Не съм мислил, че този ден, я Рабби, наистина ще се случи. Как ще мине този ден, когато аз на дунята, обръщайки се ляво и дясно, да видя да не ме види някой, когато съгрешавам? И на последно място, дори и хич не се сещах за теб, я Рабби, който всичко чуваше и всичко виждаше. Наистина ден, който е тежък, който е труден. Колко мислиме и ние за този ден и за този миг и за този момент. Изобщо, когато съгрешавах, я Рабби, не ми е минавало на ум, че ще се изправя и ще отговарям пред теб. Как ще преживеем този ден, скъпи брати? Готови ли сме? В този ден труден, тежък за човечеството и за всички създания, както ще видим, лицето почва да ти се поти. И както обяснил пейгамбера салалаху алейхи ва саллям, постепенно, по-малко, а това с 50 000 години,
тази пот почва да се дига нивото. Нивото се дига различно според всеки го, според прегрешенията. На някого тази пот ще стигне и до гушата. Ще почне да се задушава. Ще пожелая да умре. Но за съжаление, в този момент няма да има смърт. Въпреки че смъртта от всякъде го взема човек. Но на този ден вече няма смърт. След този ден има вечност, вечен живот, вечно блаженство или вечно състрадание и разкаяние. Човек би се провикнал. И има ли някой, който да ми помогне, да се избавя, да излезе от този труден момент? Има ли някой, който да ме избави и да ме извади? Но вие, всички в този ден са безпомощни. Аллах Субхану ва Та'аля това ни го споменал в една сура, която четеме постоянно, суратул Абесе. Каза Аллах Субхану ва Та'аля: "Йауме яфирру л-мар'у мин ахихи ва уммихи ва абихи ва сахибатихи ва банихи ликулли имрин минхум йаумеидин ша'ну югни." В този ден няма никакви родински връзки. Човек ще бяга от майка си, от братята си, от съпругата си, от децата си. Всеки, казва, в този ден ще бъде ангажиран единствено със себе си. Няма кой на кой да помогне. Скъпи брати и сестри, но за голямо съжаление за този ден Аллах Субхану ва Та'аля много отпреди това е споменал. Много отпреди това е говорил Аллах Субхану ва Та'аля. Информирал ни е, предупредил ни е за този ден, казвайки Аллах Субхану ва Та'аля в суратул Гафир, 14 аят: "Рафи'у дараджати зул арши юлки руха мин амрихи ала мен яша'у мин ибадихи ли юнзира яумет талак." Казва Аллах Субхану ва Та'аля: Рафи'у дараджат, този, който вдига на различни степени, притежателят на арша, Аллах Субхану ва Та'аля, изпраща послания на когото пожелава от неговите създания, и ние всички знаем на кой Аллах Субхану ва Та'аля удостоил с тези послания. Избраниците на Аллах Субхану ва Та'аля. И за какво изпращат тези знамения? Каза Аллах Субхану ва Та'аля: "Лиюнзиру яумет талак", за да предупредя на деня за всеобщото събиране, деня на великата среща, този 50 000 годишен ден, който ще продължи с такъв период. Аллах каза: изпратят пратениците с тази мисия да предупреден яума хум баризун, деня, когато всички ще излезнат пред Аллах Субхану ва Та'аля. Ла яхфа аля Аллахи минхум шейун, пред Аллах Субхану ва Та'аля няма да бъде скрито нищо от тяхното преживяване или от тяхния живот на дунята. Нищо от тяхните дела, от тяхните постъпки няма да бъде скрито пред Аллах Субхану ва Та'аля. Тогава Аллах Субхану ва Та'аля задава въпрос: "Лименил мулк лийом", на кой днеска принадлежи владението, властта? Днеска има доста властници, които под някаква форма злоупотребяват с тази, която им е дал Аллах Субхану ва Та'аля. Тогава Аллах Та'аля ще попита: на кой днеска принадлежи това владичество или къде са тези? Нека да се ги появите. И Аллах Та'аля отговаря: "Лиллахи л-вахид л-кахар", тази власт е само, или в този ден властващия ще бъде само Аллах Субхану ва Та'аля. Мухтарам джамати муслимин, в другия аят Аллах Та'аля каза: "Ваензирхум йомал азифати идал кулубу ладал ханаджин", това, което преди малко говорим, че този труден, тежък момент, когато потта ще стигне до гърлото на голяма част от съгрешилите, от неверниците, от тези, които са били послушни, когато ще се задушават. Затова казва Аллах Та'аля: "Ваензирхум йомал", и ги предупреди за деня, когато сърцата ще се дигне, ще стигне до гушата от жестокостта, от трудността, на този ден и това, което ще видя и ще разбера. Ма ли залимине мин хамимин валя шафин. В този ден няма да има
никой избавител, никой спасител за угнетителите или самоугнетилите се. Я'ламу хаинатал а'юн ва ма тухфи судур. Аллах субхану ва та'аля знае подлите, коварните, измамните очи. Когато човек се е опитвал скришом, тайно да погледне към нещо забранено. Аллах каза, знае измамните погледи. Днеска много от нас мисля, че когато така се опитва скришно да надникне, да погледне или да направи, не е скрито пред Аллах субхану ва та'аля, ще бъде всичко отбелязано. И не само, че коварните или тези скришните погледи. Аллах казва, وَمَا تَخْفِ الصُّدُورِ, и това, което вие го таите, държите го вътре в градите ви. И това няма да е скрито от Аллах субхану ва та'аля. Затова този ден е специален ден. Този ден е труден ден, тежък ден, който наистина трудно ще се прекара, трудно ще се издържи на този ден, скъпи братя и сестри. На този ден нашите сърца и души не са в състояние да поднеса трудностите, които Аллах субхану ва та'аля ще ни натовари в този ден. Телата ни няма да са в състояние да издържа в този ден. В този ден голяма част от нас ще са в състояние и помисля и ще иска, ако притежаваха земята с нейните богатства, земята, да го дадат по пътя на Аллах субхану ва та'аля, само и само да премина този ден, да отмина този ден. В състояние се да се откупа, да има тази възможност да притежава земята и каквото има, и още толкова да го дадат, за да се откупе пред Аллах, което Аллах та'аля също го споменава, тази ситуация споменава с онези, които са злосторници, онези, които са огнетили себе си. А човек няма такъв, който, когато не се подчинява на Аллах субхану ва та'аля, да не огнетил себе си. Когато съдържава с Аллах субхану ва та'аля, Аллах да пази. Аллах та'аля каза, وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Каза онези злосторниците, които са огнетили себе си, ако имаха тази възможност да притежава дунята и още толкова с нея, биха я дали като откуп от наказанието, от лошото мъчение на този ден. И тогава ще видя и ще бъде разкрито от Аллах субхану ва та'аля онова, което изобщо не са предполагали, че ще се случи, ще се срещне с тях или ще го срещна. Затова нека всеки, под някаква форма да опитаме да бъдем покорни на Аллах субхану ва та'аля. Да не мислим, че това е обикновен ден, който ще дойде и ще отмине, а просто да се постараем да се подготвим за този толкова продължаващ ден. Обаче, когато всеки един от нас види по какъв начин Аллах субхану ва та'аля поднася, изнася информация за делата и постъпките на всеки един, тогава човек ще каже: Господарю мой, Рабби, не съм предполагал и не съм мислил, че всичко това, което съм правил, ще излезе, то ще е явно. Не съм скривал, не съм потулвал и греховете си. А ти, я Рабби, си записал всичко и си съхранил всичко, без да пропуснеш нищо. Не съм изобщо предполагал, че това ще се случи с мен. Правил съм прекалено много грехове, без изобщо да се замислям. А ти, Господарю мой, си ги отбелязал и запазил непроменени ни най-малко. За трудностите на този ден, за тъжеста на този ден, говори Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, който в един хадис от Аби Саид ал-Худри, Аллах да бъде доволен, му казва, Пейгамбер салаллаху алейхи ва салям: Кейфа ен'ам ва сахибул карни кадил тефка al-карн вастама al-изна хатта юамара бин нефхи фаянфах. Защото Пейгамбер салаллаху алейхи ва салям, когато разговаря за трудностите на този ден, и казва как да бъда спокоен или как да се наслаждавам на този земен живот, когато знам, че онзи, който е натоварен с рога, Исрафил алейхиссалам,
просто го каза фанал и го доближил до устата и само чека разрешението или заповедта от Аллах Субхану ва Тааля, когато да го надуе. Как да се наслаждава и как да бъда, каза, спокоен. Скъпи брата и сестри, тогава ние как толкова сме спокойни и се наслаждаваме спокойно и не се съобразяваме с нашето поведение, нашето отношение на този свят. Нима може някой от нас, като знае какво го очаква, толкова спокойно и безсрамно да се държи спрямо Аллах Субхану ва Тааля. Не се ли притеснявате от тази среща с Аллах Субхану ва Тааля и човек да престане с прегрешения, да се покори на Аллах Субхану ва Тааля, да започне да върши неща, които са угодни на Аллах Субхану ва Тааля. Погледнете, пегана се говори за едно от значимите мелайкета. А от значимите мелайкета знаем ако са Джебраил, Микаил, които са натоварени с много ангажименти и са извършили много значителни дейности и дела, натоварени от Аллах Субхану ва Тааля. А Исрафил от неговото създаване, от как Аллах Тааля го създал, е една единствена мисия. 2 или 3 пъти да надуе рога и чека в интизар, в изчекване, кога Аллах Субхану ва Тааля ще му задължи да може да надуе този рог. И тогава как толкова спокойно, когато предстои пред нас този велик ден, това изпитание. Също така, да се обърнем, да напомним и на нашите скъпи майки, сестри и дъщери, дали са помислили върху пренебрегването и захвърлянето на хиджаба в гардероба. Помислили сте за утрешната врата, когато се отвори пред Аллах Субхану ва Тааля, за трудностите, с които ще се сблъскаме и ще отговаряме пред Аллах Субхану ва Тааля. И не трябва да забравяме, че продължителността на този ден, както е казал Аллах Субхану ва Тааля, ще е еквивалентно на 50 000 години. Този ден ще бъде тежък, ще бъде мъчен. Когато човек се огледа около себе си, ще види хора с сияйни, бели лица, светещи, но от другата страна, когато погледне, ще види хора с почернели, потъмнели лица. И не това е толкова интересно, а самия той започва да се пита, а моето лице? Моето лице какво е? Пита онези около него да разбере какво е моето лице. Бяло, сияйно, за да се радвам и аз с тези, които се радват, или тъмно, черно, помрачнело, за да плаче, да се съжалява. За което Аллах Субхану ва Тааля също е споменал тази гледка, казвайки „Йауме табйадду вуджуху ва тасвадду вуджух“. Деня, в който едни лица ще са бели, сияйни, грещи, а други лица ще са почернели, потъмнели. فَأَمَّا الَّذِينَ سْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ. Защо са почернели и потъмнени тези лица? И Аллах Тааля каза, каква е причината? Неподчинението на Аллах Субхану. Казвате, а що се отнася за онези потъмнелите, почернелите лица? Казва, екефертум, нима се отрекохте и отстъпихте от вярата, след като бяхте повярвали. Фезукул азабе бима кунтум текфурун. И вкусете от наказанието велико на Аллах Субхану ва Тааля за вашето безверие. А що се отнася въпрос до онези, които са били подчинени, Аллах Субхану ва Тааля ще им каже да влезе и да се наслаждава за вечно на милостта и благодата на Аллах Субхану ва Тааля. Престоя на този дълг ден, продължавайки 50 000 години, е тежък, ужасен, труден. Слънцето в този ден ще е толкова снижено, както казал пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, на една педя над главата. Жега, която е непоносима. Пота отдолу се качва. Потапя човек отгоре жега. Трудно неописуемо
ситуация не може да се удържи и издържи на нея. Също така в този момент, в тази ситуация, в това положение, когато и слънцето е на една педа на главите, сред хората ще са съживени, както казал начало, и животни. И онези зверове, които са били кръвожадни, субханаллах, обаче от свирепостта, от тежестта на този ден, от трудността, тези животни ще седят като агнета, мирни, кротки. И казва пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям, че на този момент хората в очакване, в започване на процеса, когато са събрани всички, ще са така, както ги е родила майка. Без никакви облекла, без никакви дрехи. Но каза, от трудността, от жестокостта на този ден, никой няма се сети кой е до него и кой е какъв е. Ангажиран, с, както споменаваме в предходния ден, с неговото положение и ситуация, какъв ще бъде изход, какъв ще бъде края на този ден. Тогава хората в тази трудна ситуация, в тази гледка, когато слънцето напиче, не се издържа, ще започнат да се вайкат, да търсят някой да отиде при Аллах субханаху ва та'аля да ходатайства. До този момент процес не е започнал. Всички чека и седе. Събрани на едно място. Слънцето на една педа над главата. И както съм потта обзела всеки според неговото отношение към Аллах субханаху ва та'аля на дунята. Започват да мислят, да търсят изход. И се в консултации, както на дунята почва, сбирки, винаги нещо се консултира, да се вземе някакво решение за изход от тази ситуация. И се сеща за най-праведните, най-покорните хора на Аллах субханаху ва та'аля, именно пейгамберите. И тогава идва в разговор, защо не отидем при Адам алейхиссалям? Той е бащата на човечеството. Аллах субханаху ва та'аля не го създал. И тълпата всички отива при Адам алейхиссалям и му каза, ей Адам, ти си бащата на човечеството. Аллах те създаде с неговите ръце. Вдъхна душата в тебе. Не виждаш ли докъде стигнахме, на какво положение сме? Няма ли да се застъпиш пред Аллах субханаху ва та'аля да започне съдебния процес? Тогава Адам алейхиссалям казва, днеска Аллах е разсърден и ядосан, както никога отпреди така не се ядосвал и сърдил. И няма как, след този ден, няма пак така да се сърди. Но аз направих едно прегрешение, беше ми забранено едно дърво, аз наруших тази заповед. Моля Аллах да спаси само мене днес. Не ме занимавайте. Аз съгреших пред Аллах субханаху ва та'аля. Отидете, търсете друг, оставете мен. Субханаллах. Отидете при Нух алейхиссалям. След това тази тълпа, както са събрали всички, защото вече иска не се издържа, да почне процеса, а оттам сетне каквото се случи, кой какво е заслужил. Но сега всички седе. Отива при Нух алейхиссалям. И му напомня също приоритетите, с които казва, ти си, Аллах те споменал, че си абдун шакур или благодарен роб на Аллах субханаху ва та'аля. Не виждаш ли в какво състояние сме, докъде сме стигнали, какво ни е положението? Няма ли да се застъпиш, да ходатайстваш пред Аллах субханаху ва та'аля, да започне процеса, да започне съда, разглеждането на нашите дела? Казва, не мога. Наистина, имах чута дуа, но аз се използвах на дунята. Днес Аллах се е ядосал и разсърдил, както никога отпреди и повече така няма да се разсърдва и ядосва. Не, оставете ме мен. Нефси, моята душа. Аз да се спася днес. Грижата ми е да се спася аз. Отидете пред друг, оставете мен. Праща ги при Ибрахим алейхиссалям. Отивайки при Ибрахим алейхиссалям, споменават пак неговите приоритети, от които Аллах Та'аля го удостоил от другите, че ти си Халилуллах, най-близкият приятел на Аллах субханаху ва та'аля. Не виждаш ли в каква ситуация сме? Няма ли да ходатайстваш пред Аллах субханаху ва та'аля?
Казва, аз излъгах пред един от владетелите на дунята. Срамувам се, имам един грех. Не мога да отида. Аллах да спаси мен. Нефси, моята душа. Мен да спаси. Оставете ме, отидете пред Бог. Погледнете, Ибрахим, алейхиссалям, се сеща за един грех, една лъжа на дунята. Скъпи брати и сестри, ние с какви очи, с какво съзнание и душа ще се изправим пред Аллах субхану ва та'аля? Няма ли да се спрем да грешим на Аллах субхану ва та'аля? Ибрахим алейхиссалям плаши от един грех. А нашите грехове? Аллах да ни помага, Аллах да прости, Аллах да се смили на нас. Каза, не, оставете ме мен. Аз притеснявам се, не мога да отида пред Аллах субхану да искам. Оставете ме и отидете пред друг. Изпраща ги при Муса алейхиссалям. Отива при Муса. По същия начин и Муса алейхиссалям отказва. Аллах днеска се ядосал, аз направих и аз един грех. Убих човек, а не ми беше позволено и заповядано да убивам човека. Допуснах грешка. Не мога. Аллах да спаси и да избави само мен днеска. Грижата ми е мен, аз да се спася. Оставете ме, не се разправят с мен. Отидете при Иса алейхиссалям. Отивайки при Иса алейхиссалям, тълпата от един пред друг, всички се места я иска да почне най-сетне този процес. Защото положението е трудно, неустоимо на тези изпитания, които Аллах субхану ва та'аля подготвил за този ден. Отивайки при Иса, Иса алейхиссалям казва, Аллах днес е много сърдит и ядосан. И никога повече така няма да се разсърди и ядоса. Не мога. Не споменава Иса алейхиссалям грех. Никакъв. И каза, отидете при Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. Отивайки при Мухаммад салаллаху алейхи ва салям и каза, я Мухаммад, ти си печата на пророците, последният пратеник на Аллах субхану ва та'аля. Не виждаш ли в какво положение се намираме? Докъде сме стигнали? Каква е ситуацията? Няма ли да отидеш, да се застъпиш ти при Аллах субхану ва та'аля за нас, да почне най-сетне този процес, да се свършва неиздържимо от този ден. Каквото такова дойде после след делото. Тогава каза пейгамбер съвсем, аз ставам и отивам при трона на Аллах субхану ва та'аля и падам на саджаде. И започвам да хваля Аллах субхану ва та'аля с хвалебствени слова, които Аллах та'аля ми вдъхновява и преди това на никой не ги е вдъхновил. Продължавам колкото Аллах та'аля позволил, на саджаде съм и се моля на Аллах субхану ва та'аля. И тогава каза, чувам, каза Аллах субхану ва та'аля, я Мухаммад, ирфа расак. Изправи си главата. Мухаммад изправи. Казва и аз се изправям. Фес'ал ту'та. Искай. Субханаллах. Фес'ал ту'та. Уашфи тушафа. Искай и ще ти бъде дадено. Застъпи се и ще ти бъде дадено застъпничество. Обърнете внимание какво прави Мухаммад. Субханаллах. И в този труден момент, тежък, Мухаммад салаллаху алейхи ва салям не забравя последователите си. Вдигайки главата казва, уммети, уммети. Моите последователи, я Раб, последователите ми. И в този труден момент
Пейгамбера салаллаху алейхи ва салlam се грижи, се интересува за нас, за хората. Въпреки това, че ние днеска нарушаваме неговите наставления, неговия суннет, и въпреки това Мухаммад салаллаху алейхи ва салlam иска застъпничество за народа си, за последователите си. Въпреки че ние от ден на ден пренебрегваме и подменяме суннета на Мухаммад салаллаху алейхи ва салlam, Пейгамбера салаллаху алейхи ва салlam каза: моите последователи и араби. Какви последователи сме ние? Когато ние подменяме суннета му с нашите страсти. Когато ние подменяме, Пейгамбера се грижи тази, ние какви грижи полагаме за суннета на Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям на дунята. Подменяйки го с страсти. Подменяйки го с произведения на хора. Подменяйки го с ново введение в религията. Това ли е нашето отплата за Мухаммад салаллаху алейхи ва салям? Погледнете, Мухаммад салаллаху алейхи ва салям в този труден момент се грижи за нас. А сега погледнете какви приготовления се готвя за други ден вечерта. Вечер, която Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям не я чествал. Исра и Ме'арадж. Дали тя от суннета? Ако беше от суннета и ако беше натоварен пратеника салаллаху алейхи ва салям и сахабите, те ще дадат чества преди нас. Защото те бяха по-загрижени за севап, за подчинение към Аллах субхану ва та'аля от нас. Ние имаме наставлението от Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям да четем наставление ясно, без съмнение, да четем книгата на Аллах та'аля и за всеки един харф имаме награда. Ние не го възприемаме това. Казваме, каква е па награда за четенето на Коран? И други неща, които са срещу Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям. Ако тази вечер се честваше, тя нямаше да бъде подмината нито от ислямските учени. До кога? До когато идва една власт, която прави най-големи беди на мюсюлманите, вкарва най-много нововведения. Всички видове невлиди, всички видове нововведения. Това е в управлението на Убейдия. Един провъзгласил се шия. Убейд Аллах Ал-Мехди от държавата Фатимия. Споменава, че това са започнали те честване на тази вечер от 297 година по хиджра. Допреди това тя не чества. Тогава каква е нашата грижа? Пейгамберът сам пред Аллах та'аля се грижи за нас. Това му е грижата уммети, моите последователи и араби. А ние по какъв начин се грижиме за суннета на Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям? Всеки може да помисли по какъв начин се грижи за суннета на Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям. Обаче след като Аллах субхану ва та'аля вече се изправил Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, Аллах та'аля казва: Я Мухаммад, изведи от твоите последователи онези, които ще влезе в дженета без равносметка, и ги заведи в най-десната врата на дженет. Тя е специална. Най-десната врата е специална за твоите последователи. Докато в другите врати ще съжителстват с останалите от останалите пратеници народи. Само най-десната врата за от тях ще извади Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям 70 000, на които няма да им бъде държано сметка от Аллах субхану ва та'аля. Блазена тези. Нашата ангажимент и нашите грижи какви са относно Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям?
След като нареди по този начин Аллах Субхану ва Та'аля, тогава Аллах Та'аля дава разрешение да започне, нали, самия процес. Казва да почнат хората да се подготвят. Дава заповед Аллах Субхану ва Та'аля везните да бъдат поставени. Дава заповед Аллах Субхану ва Та'аля книгата или книгите на хората, книгата с делата и постъпките да почне да бива раздавана на всеки по-отделно. Тогава ще видиш, скъпи ми братко, хора, които вече са получили книгата в десната ръка. Радостни, подскачая. Казва я, погледнете ни, вижте, ние успяхме. Погледнете нашите книги. Вярвахме в този ден, че ще се случи и се готвяхме за него. И получихме наградата от Аллах Субхану ва Та'аля. Докато ще видиш от другата страна хора, на които Аллах да пази, дясната ръка е прикована към врата, завързана, а зад гърба държи книгата с левата и плаче. Ти къде се виждаш в този момент? В този ден плачът и риданието надделява на онези, които държат книгата в лявата ръка. Нареждат и се оплакват от тежка мъка. Да не бех получавал книгата. Да не бех дочекал този ден. По-добре да бях пясък. Да бях земня. Да не дочеках, да не знаех какво ще получа с тази книга. Но дали ние се замислуваме всеки един Аллахов ден, когато Аллах Та'аля ни подари, по какъв начин искаме да запълним този ден? След това, като Аллах Та'аля разреши и бъдат изнесени, поставени везните, ще започне привикването от Аллах Субхану ва Та'аля, казвайки Аллах Та'аля: ей ти! Ей ти и ти! Ела! Аллах Субхану ва Та'аля извиква и започва разпита. Приближава извикания до себе си и Аллах Субхану ва Та'аля започва да му изброява, да му изрежда прегрешенията, делата, които е направил. Продължава дълго разпита. Когато разговаря, той обяснява. Или ще признае греховете си човек, или ще ги пък отхвърли, ще оспорва, че не ги е направил тези грехове. А ти в същото време четеш твоята книга, прелистваш лист по лист, виждаш повече грехове, търсиш дали ще откриеш някакво добро дело, дело, което ще те застъпи, ще ти помогне пред Аллах Субхану ва Та'аля, дело, което ще те избави и спаси при Аллах Субхану ва Та'аля от джехеннема язбелям. Започва сам да си приказваш със себе си: Господарю мой, как ще мога да ти дам отговор? Преди това се питаше и се опрекваше за положението, в което се намира. Сега казва: Я Раби, как ще ти дам отговор? Пропускал съм намаза си. Не съм го кланял както трябва. Продължава да си повтаря: не съм държал уруч. Как ще ти отговоря, когато не бях послушен към родителите си? Я Раби, как ще ти дам отговор и за онази забратка и хиджаб, която бех захвърлила в гардероба? Я Раби, как ще ти отговоря за нощните излизания? За осезаемия парфюм? За високите токчета? Я Раби, как ще ти дам отговор за съблазнителната носия, която носех? Я Раби, как ще ти дам отговор за всичко това, което съм пропускал и правил на дунята? Докато разговаряш със себе си и мислиш как ще отговориш на Аллах Субхану ва Та'аля
евентуално зададените въпроси. Чуваш как Аллах Субхану ва Та'аля казва на мелекетата: вземете и го хвърлете в Джехеннема. След това се извиква втори, трети. Един по един Джехеннема започва да се пълни. В този момент още повече те обхваща ужас и страх. Обаче продължаваш да се блъскаш, да търсиш из книгата си някое добро дело, което ще бъде избавление за теб пред Аллах Субхану ва Та'аля, което ще те спаси от джехенемския огън. Докато разлистваш книгата си и четеш какво пише в нея или какво има в нея, пред теб хората се почват да се разместват, да се раздвижват. Чекаш някакво спасение и изведнъж пред теб виждаш майка си, която се приближава към теб, онази твоята грижновна майка на дунята. И си казваш: майко или Ана, обаче преди търсиш едно дело за спасение. Преди ти да я поискаш, тя казва: сине, наведена, с треперещ глас: сине, дай ми едно добро дело. Само едно. За да се спася от Джехеннема. Само едничко. Сине, казваш: Ана, днеска е край. Днеска е край. Днеска се грижа за себе си, да се спася и аз. Почва да ти напомня: сине, забрави ли грижите, които полагаш за тебе? Сине, забрави ли, че ти се кърмеше от моята кърма? Сине, само едно добро дело. Нима забрави кой се умараше, за да почиваш ти? Сине, забрави ли кой те водеше по доктори и плачеше, когато беше болен? Ана, не мога. Сине, не дай се скъпериш, само едно добро дело. Казва Ана: днеска е край. Днеска е деня на вечността. Последната грижа си ти. Първо да се спася. Виждаш навежда се и се отива. И казваш: Ана, ако беше друг да беше ситуацията, да беше друга положението, бих се жертва за теб. Но днеска дженнет или джехеннем. И аз имам нужда. Нямам добри дела. Малко са ми добрите дела. Таман отминава Аната. Виждаш, идва бащата. С надежда, че ще ти помогне, защото си в нужда. Да, но не да ти помогне. И той каза: сине, дай ми едно, подари ми едно добро дело. Дело, с което да се предпаза от Джехеннема. Едно. Казваш: баба, не мога. Споменахме ето отпреди, когато каза Аллах Субхану ва Та'аля, че в този ден всеки ще бега, децата ще бегат от родителите, родителите ще бегат от децата. А днеска погледнете ние какво правим. И всички тези неща ги споменава и майката, споменава ги бащата. Сине, забрави ли, че аз се лишавах от всичко? Ходех навсякъде. Не спех да мога да ти подготвя, да ти дам, да не се чувстваш лишен и да не се засрамваш от връстниците ти. Да имаш и ти това, което те има, сине. Само едно добро дело. Забрави ли, че аз залъга го изваждах от устата да го дам на тебе? Не съм забравил, баба, но сега ситуацията е различна. Сега трябва да спася себе си. Обърнете внимание, скъпи брати и сестри. Този ден не чека всички. Нека да се постараем да се подготвим от сега. Защото когато се случи този ден, наистина той е ужасен, тежък, труден ден.
като отмине и баща ти, продължаваш в хаос ти е главата. Търсиш нещо, с което да се защитиш пред Аллах Субхану ва Тааля. Улисан в четенето, разглеждането на книгата, когато изведнъж чуваш твоето име. Ей, Али, или ей, Фатиме, ей, Хусейн, идвай, но те блокирай. Подкосва се, нямаш сили да помръднеш. Отиваш пред Аллах Тааля, мелейката казват, хелуммо, побързай. Какво чекаш още? Пребързай пред Аллах Субхану ва Тааля. Аллах Тааля те приближава, започва да те разпитва и ти изброява. Еди кой си грех, направи ли го? Извърши ли този грех? Ако кажеш, направи го, я Раби. Направих го, я Раби, сгреших. Този направих, онзи направих. Или ще бъдеш от онзи. И тогава, когато Аллах Тааля ще каже, да, наистина, аз ти ги бех скрил на дунята. Никой не ги знаеше, освен ти. И затова, когато някой от вас си позволи лукса да загреши пред Аллах Субхану ва Тааля, дали насаме, дали тъмнина, дали каквото, не дейте утре да се гордеете пред хората, защото се събирате свидетели. Аллах каза, аз ти ги скрих на дунята, прекрих, никой не ги знаеше, освен ти. Сега ти ги прощавам, отиди за дженнета. Дали ще имаме такъв изход, брат? Или ще е от другата група хора, когато Аллах Тааля му каже, този грех направил си. Не, я Раби, не съм направил това нещо. Този направил си, не съм направил и този. Този, не съм. Тогава Аллах Тааля затваря езика, затваря устата и казва на тялото, на лицето, говорете вие. Аллах го споменава и това. Тогава човек отвътре му иде, когато почне да говори устата, т.е. лицето, ушите, очите, всичко ще говори. И лицето ще каже, ей, грешнико, ти нали не караше да съгрешавам пред Аллах Субхану Тааля. Отвътре от сърцето човек иска да й каже, млъкнете, аз излъгах, аз не исках да кажа, защото след края е джехеннем. Вие какво правите, предавате? Тогава казва тялото, Аллах ни дари със слово да говорим, така както дарил и другите създания с говори и израз. Устата почва ръцете да казват, не беше ли ти този, който ме караше нощно време да прелиствам или да преметам канал от канал, търсейки харам? Не беше ли ти, който ме караше да префърлям от страница на страница, търсейки харама? Очите ще кажат, да, ти беше. Истина е. Ти ни караше да гледаме тези забранени, да правим тези забранени неща. Устата ще кажат, ти ме кара да ям харам. Ти ме караше да ям харам. Краката ще потвърде. Казва, да, наистина, ти не караше да ходим към този харам. Да пием харам, да едем харам. Ти беше този, който ни караше. Дали ще от коя категория сме на този ден, скъпи брат? Аллах да ни улесни. Аллах да прости и улекоти този труден момент. Но той започва подготовката от тук. След като приключи разпита, приключва Аллах Субхану ва Тааля с всички разпита, идва следващото изпитание. Слушали сме за Сират. Един много труден етап от процеса на съдния ден. Обаче след него, както казал Муаз ибн Джебел, човек ще се успокои, след като вече премине и Сират. Слушаш хората минава, но на този мост, който описал го пейгамбера салалаху алейхи ва салям, да съкратим малко, че е по-тънък от косъм, по-остър от сабия. И на този мост, когато почне Аллах Тааля да призовава и да минават през него, ще видиш, на всичкото отгоре този мост е поставен в мрак, в тъмнина.
ще видиш, че някои хора ще мина като с скоростта на светлина, други с скоростта на светкавица, на грамотевица, някой с колкото трепкането на окото. С различна скорост всеки ще мине по този мост. Някой ще мине пълзашком, бавно. От страните на този мост има куки, които закача и сваляя или дера минаващите по моста. Но въпреки това, ако дори да си от тези, които лазея, в крайна сметка ще преминая моста, изгорени, изпържени, надрани, ще мина. Аллах да пази да не сме от онези, които куките ще ги сваля в джахеннема, язубиля. Но преминаването по моста, както казал Аллах субхану ва та'аля, човек ще се нуждае от светлина, сияние. И за да може да минеме този мост, Аллах е оприличил и е споменал за онези, които са били непокорни и неподчинени на Аллах субхану ва та'аля, именно мунафиците, двуличниците, а на вярващия ще му бъде дадена светлина и отпред, и отдясно. И когато тръгне по този мост, ще бъде озарен или усиян моста, за разлика от мунафика и лицемера, който ще има светлина. Ще има светлина, обаче тази светлина ще е кратка, докато стигне при моста. И когато тръгне да минава през този мост, светлината угасва. Тогава Аллах Та'аля споменава тази гледка, когато на мюсюлмана, минавайки по моста в този мрак и тънък и остър, Аллах Та'аля, когато дава светлина, минава я. Минавайки през този мост, слушат отзад тези неверници да казва: обърнете се, фензур, некте бисмин нурикум. Обърнете се към нас, имаме нужда от вашата светлина. Тогава, защото те на дунята мунафиците са се прекривали, лицемерничили са, показвали се едно лице, да пак са живели в друг, подигравали са се на вярващите. Казваме: и ние като вас какво? Жениме се с ваши, взимаме от вас, наследяваме ви. Каква е разликата? Какво е толкова? И ние живеем като вас. Да, на този ден по същия начин ще бъде и отговорът даден от някой от вярващите. Аллах Та'аля каза, когато кажат: погледнете, обърнете се към нас да вземем от светлината, която ви е дал Аллах субхану ва та'аля. Килер джау вараекум фелтемису нура. Ще им бъде кажено: върнете се назад и вземете светлина. Върнете се назад. Светлината се събира на дунята. Там се изгражда. Върнете се назад и вземете светлина оттам. А обаче казва: вашето двуличие, вашето прекриване ви докара до това положение. И Аллах Та'аля споменава, че между тях ще бъде издигната стена, преграда. От към вътрешната страна към мюсюлманите е блаженство, награда, от вънкашната страна е мъчение и наказание. Обаче те продължават да говорят за това и да напомнят. Казва Аллах Та'аля: захируха мин кибелихим ел азаб. А от към тяхна страна е наказание и мъчение, Аллах да пази. Идва и твой ред ти да минеш по този мост. Тръгвайки, молиш се: я Рабби, помогни ми, само и този мост да премена. Минеш ли моста от другата страна, е последното, кентар. Когато посягаш, слагаш първата стъпка, неописуемо, страх. Обаче няма как трябва да минеш, защото след теб има и други. Не мога да се бавиш. И всеки един от нас ще разбере как ще мине моста утрешния ден, когато отидем там. Но нека Аллах Та'аля да улесни да минеме през този мост. И когато миная всичките и са от другата страна, тази местност Кентар, която се спомена като една поляна, в която поляна, там, когато има между нас някакви прегрешения, някакви наранявания на чест и достоинство, тогава човек, който е таил в душата си, трябва да се очисти, да се опрости, да си халяли с тези, да си чии халал на това, който е огорчил. Защото в дженнета не може да се влезе нищо друго, освен с чисто сърце. За да може да се очисти това последното, да си чиная халал един на друг, тези, които в дженнета. И оттам сетне е в дженнета, който издържи изпита на Аллах. Обаче, когато всичко приключва и хората, Аллах субхану ва та'аля
и ти минаваш, преди това минаваш по моста, обаче чуваш гласовете вътре на онези, които вече току-що са влезли в Джехеннема. Афиду алейна мин май. Искай, субханаллах, току-що са влезли. Минават си хора още пожелят. Дайте ни вода. Изгаряме от жажда. Дайте ни от водата, която Аллах Та'аля ви е подарил. Ево мимма разгъл. Или от това, което Аллах Та'аля ви е подарил. И ви е дал като благо. Те казват, харрамехумуллаху алел кафир. Аллах ги е забранил за вярващите. Няма. В същото време, когато преминаваш, чуваш упреците вече на онези, които са попаднали в Джехеннема и язубилях, които се опреквая. Ти стана причина аз да не вярвам на Аллах Субхана. Ти ме подведе. Ти ме накара да не се кланем. Ти ми довеждаше в квартирата момичета. Ти беше тази, която довеждаше момичета в нашата квартира. Ти беше причина да сме на това положение. Онези, които са по-слабо характерните, които не са за повлияни от такива хора. Споменава го Аллах Та'аля, че се опреквая. Ти беше този, който ме научи за това, внимавайте. За това казва и Пейгамбер, че човек получава същото наказание и същата награда. Според това, ако си научил някой на зло, получаваш същата наказание. Ако си научил някой на добро, получаваш същата награда. Почва я. Ти беше. Ти ме научи да пия. Ти ме научи да пуша. Ти ми донаше дрога. Опреква се вътре в Джехеннема вече един на друг. А онзи, който не е поел по пътя на Пейгамбера, какво каза? وَيَوْمَ يَعُدُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Онзи, който не е бил подчинен на Аллах Та'аля, който е прегрешавал, каза, да бех поел по пътя на Пейгамбера, салаллаху алейхи ва салям. Я уайлета лейтани лем еттехид фуляна. Да не бех взимал за приятел. Еди кой си. Точно те, за които се опреква вътре в Джехеннема, че те са причина. Лекад адалани ан зикри бада иджан. Заблуди ме, подмами ме и ме отклони от упоменаването от Аллах Та'аля, който беше дошло про мен. Те стана причина. Преминаваш, благодариш на Аллах Субханаху ва Та'аля, че е останало всичко зад гърба вече. Успокоява се човек. Всичко вече, като са преминали, всички, които са минали над Джехеннема, по Сират, минава време, чува се глас, който постоянно, Я Рабби, спаси ме, Я Рабби. От Джехеннема слуша ридание, плачене, викане, Я Рабби, помогни ми, Я Рабби, смили се. Моля те, Я Рабби, задушаваме дима на огнина. Изгарям. Я Рабби, избави ме, извади ме. Аллах Субхану ва Та'аля каза, излези. Казва, това е последния човек, който излиза от Джехеннема и последния, който ще влезе в Дженнет. Я Рабби, само ме изкарай от Джехеннема, спаси ме, Я Рабби. Аллах Та'аля го изважда от гнойните напитки, от зекум храната, от храната, която е за Джехеннема. Изгорен, оприлен, излиза. И Аллах му каза, ще те изкара, обаче нищо повече да не искаш. Казва, нема, Я Рабби, само ме изкарай от Джехеннема. Изкарвайки го Аллах Субхана ва Та'аля от Джехеннема, оприлен, опушен, вижда в далечината дърво с сянка. Каза, Я Рабби, не може да издържи. Приближи ме над тази сянка, Я Рабби, да ида под дървото. Каза, нали ми обеща, човече, Адем, сине Адем мов. Ти ми обеща, че няма да искаш нищо повече от мен. Колко бърже нарушаваш обещанията си. Я Рабби, само ме вкарай под това дърво да се охлада, да се насла. Откарвайки го Аллах Та'аля под дървото, дава език, наблизо вече чува веселбата, веселието, радостта на онези, които са от дженнета. Казва, Я Рабби, само до дженнета. Вкараме само в дженнета. Казва, дали обеща, че няма повече нищо да искаш от мене? Казва, не, Я Рабби, само ме вкарай в дженнета. Повече нищо няма да търся. Субханаллах, вкарвайки го Аллах Та'аля и казва, пак му напомня Аллах Та'аля, нали ми обещай? И погледи и каза, колко бърже забравяш обещанията си. А и днес, Субханаллах, това е характерна черта, нарушаване и забравяне на обещанията. Вкарва го Аллах Та'аля в дженнета, оглижда се, вижда всичко, каза, Я Рабби, хората са заели всичко, за мене нищо няма. Субханаллах, Я Рабби, всичко е заето. Тогава Аллах Та'аля му казва, какво би казал, ако ти дам
колкото най-мощният цар или владетел на земята, който нали, колкото дунята и толкова. Каза, я Раби, не се подигравай с мен. Вижда го, че е нещо много. Ви каза, ако ти дам още толкова, десеторно толкова ти дам. Каза, я Раби, ти си господар на световете и се подиграваш и се базикаш с мен. Не. Каза, това е. Това, което получава нали, последния от хората, които ще влезе в дженнет. Нека Аллах Субхану ва Та'аля, това, което го слушаме, да бъде като едно напомняне за нас. Едно подсещане, една подготовка за този ден. Нека всеки един от нас помисли какво ще бъде неговото положение на този ден. Не дайте да пропускаме. Не дайте, ходиме на лекции, взимаме нещо, слушаме, оттам сетне същите. Оттам сетне, защото мюсюлманина е избранника на Аллах Субхану ва Та'аля. Не дайте да съчетавате халала с харам. И в джамията на първия саф, и на хорото на първата редица. Аллахи, утре как ще отговарят пред Аллах Та'аля. За всичко това ще бъдем питани. Пейгамбера Сасалам е пример, нали казвате, следваме Пейгамбера Сасалам. Това ли показваме като пример на останалите, които са извън? Каква е тогава разликата между тебе, който си в джамията и това, който е в кафето, който идете заедно на хорото? Или на каквото и да било мероприятие? Какво ще е оправданието пред Аллах Субхану ва Та'аля? Или Аллах Та'аля на последната се. Сега сме на дунята, сега е широко, но ще дойде момент, когато наистина ще е много тежко. Нека Аллах да ни пъти направя път. Нека Аллах Та'аля да ни прости грехове. Нека Аллах Та'аля улесни и земния ни живот, задгробния живот и изправенето пред Аллах Субхану ва Та'аля. Моля се на Аллах Та'аля, но трябва да го заслужиме, дано иншаллах да попаднем сред тези 70 хиляди, които ще се пред Аллах Та'аля. Но Пейгамбера салалаху алейхи ва салям в доста хадиси е описал характеристиките и качествата на тези, които ще влезат в дженнета без равносметка. Нека да потърсим, нека да се поинтересуваме и нека да променим. Не само да слушаме, а да се постараем и да провокираме в нас промена. Аллах да доволя. Аллах да доволя на всеки разбира.